Pick up the pace. И здравейте, почерпители на V-Box 7. Пак съм аз онова тъпито лапи, дете от село и дет сева дразни с шибани си акцент. И е много съм гаден с този шибани акцент, дет го говоря така, ама какво да си я правя. Опитвам си. Много съм гаден. Не знам как даже мога гледа толкова с хора. И сега минаха 10 секунди, така че сакнете на всички 50 реклами, за да взема 5-6 стотинки на ден. Видях, че вяно ма взима по 7-8 лева и аз викам я да яз да взема няколко, защото яз да се направя на богат. И аз съм половина, ама утре съм половин и половина и два и половина половинки партньор с ютубито. И така и отивам да си правя мизерните клипчета. Айде, чао. О, здай всички да V-Box 7, аз мен беше едно. И то пичеше преди малко, беше тъп, някакъв тъпак. Някакъв много прост. Някакво тъпо лапе, дебело такова. Някакво дебело мизерно лапе. Така, what do you call taking cards from your deck? Да, и това сега в момента тест, който взимаме по Yu-Gi-Oh! Да, в училище има тест. В всеки сезон, който играте в играта, има... Чай си издуха муса. Така. Ебам се, бе, нищо ми няма спокойно. Има 5 въпросчета и да, като цяло трябва да говорим сега на тях. Да, това е елементарно. Continuous spell, разбира се. Кои карти, кои spell карти остават на полето? Продължителните. Question 3. Долиране 3 пъти се казва Match Duel. Всички го знам от Joey the Patient. Това вече е... Чакай тук картите, деца ми. Я да видим. Къде ми обелиска мъчител? Опа, окей, ето го, обелиск за Торментор. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 звездички му обелиска. Не вярвам да има някой човек, ще сполучи звездички от него. Освен... Не ми се вярва да има. Или може да има, че именно другото сте. Ето тук има някакви карти, сега ще видя. Само да видя къде беше това. Това колко е? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, това е 10. Това е малко. 11! Или не? Колко са това? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 12 звездички има това чудовище. Бати изрудската работа. Това е някакъв тунер монстър, бати. Значи 12 максимум. Окей, question 5. Limited cards. How many copies can your deck have? How many copies can your... Едно. Добре. Сега вече ще играем практически тест. То сега да играем срещу него, сигурно ще бъде лека букук. Мисля, че е онята пак с заводните сте. И той винаги ме троваше преди. Защото е пълен неща, се казва призвано, защото ще хиляда сто, той ми го призвава същото. И после пълзва някаква пълната цигания, за да го увеличи. Убиваме. После изкарам му на гейт атак, унищожава го с някаква цигания. Абе, пълен смешник и то. Абсолютен са, ако го убия, ще бъде абсолютен късмет според мен. Джилиан, да, а същия. Та пак, просто маза шиба, няма пия вода малко. Ако ми се падна тъпи карти, аз го знам, те на него се едни същи му се падат. Той като Джейдън. На Джейдън е и същи карти всеки дуел, всяка игра, на всякъде. Абсолютно. Призовава едно от слабите ехерота чудовища. Защитен режим. Първият ход, ако не направи полимеризация, прави го втория път. Ако не, призовава Неос или някакво друго там силно чудовище. След което прави полимеризация. Като решиш чудовище, съживява го. Пак полимеризация. Като цяло неговата игра е само полимеризации. И това е. О, да пак. Аз съм шампион по кавица хартия, смешник.
Окей, започваме срещу този тъпана. Старту. О, паднаха ми се картите, паднаха ми се. О, ето го, ето го. Боже, имам и карта за увеличаване, карта за вехи и защита, имам карта, която унищожи всички карти. Уху! Е, това ми трябваше. Е, сега вече му строше главата. Освен ако не изпо... Е, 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 си напомпа жизнените. Тапак. Тапинар просто. Та дума тапинар, дижирио ми се измислил е много готино. Тапинар. Прес как се казваш тапинар? Болд пенгуен. Тапак, сега ако такова си още по-голям тапинар. Ще такуваш тапак. Е, тапак. Пълен. Аре, водното поле ще изкара... Давам му 3 хода и изкарва водното поле. Ако до 3 хара... ако до 3 хода не изкара водното поле, не знам просто. Не ви ще го направя. Ще си защита жизнението така. Атакуващ режим. Фишер. Или както му викаме Фесюри. Бум. Автоматично унищожава най-слабото чудовище на противниковото поле. Тази карта, как се чуете. И сега с Island Turtle ще атакуваме. Бум атака. И то както е на 8800 го оставяме точно на Дришка Лайно. Тапак. Но точно на 7000 го оставяме, точно на колко трябваше да бъде. Май. Или не. Не, не ми горе-долу. А не. Значи това ето се сето надолу някакъв тъп ефект. Някакво чудовище или извехи защита или с много тъп ефект. Да, Юми ще активирам. Аз не съм тапак срещу точно па срещу толкова, като активирам Юми, аз съм абсолютен мазохист тогава. Еми това ще го екипнем. Да му вършим на всеки случай атаката. Но ми фото е сложил защитен режим. Не, нещо много тъпо ще бъде, 100%. Две хи защита или някаква простия? Не, не. 1800. Това е тъпе. О, не! О, това е най-тъпата му карта. Това е най-безмисленият шибан пингвин в историята. Гей го. А, тъпак. Тъпак. Абсолютен тъпак. Значи не стига, че ми помога сега. Ай го. Значи не стига, че си взе жизнени точки. Не стига, че ми помогна сега да се призова Island Turtle в защитен режим. И не стига, че е пълен смешник с този пингвин, просто смешен. Не знам, няма шанс според мен да ме бие в момента. Моите изчисления показват, че шанса му да ме победи е по-мизерен от майка му. 1600. Та пак, ами ти си тъбе, бат, гледай го. Все едно не знаеш, че съм служил Island Turtle в защитен режим. Пълен тапак. Моля си толкова тъбе, бат. Може ли? Мене сериозно питам те, може ли си толкова тъбе? Като тапак. О, не ги ето так, перфектно, точно. Точната карта. Ами, не, ще го изчакам първо. Е така. Ще изчакам първо с това да се защита възможно най-много. След което ще използвам негейта така, като призва нещо силно. Да, ето го. 2400 или не? 2100. Пак гъджа. Ето, гледай сега. Сега ще го увеличи. С кого ще увеличиш? Връща 2 лотър чудовища. Ами, какво като ги върнеш, бе, тапак? Аз нали пак ще унищожа. Но той иска с стар бой още да увеличи това. Жалък си, бата, съжалявам. Ми, кое да ти да използвам? Ате, значи... Лабоко или... Еме, това е. Той двете правят едно и също, честно казано. Почти едно и също. Не, за какво ми е това да го активирам, бе? Какви тъпи предложения ми дават, тъпа игра. Аз кога искам си го активирам. Окей, значи... Карате мен само му дъбъл на демиджа или...
Да, Сайбършер. Друг вариант няма в момент. You didn't even cut me off. Не мога да пея като оня топак. Now I'm just somebody that's on the culture на парчета. В момента не прави нито битбокс, нищо нещо сериозно, ама да направим един бокс. Датсик стайл. Аре, но чудо ще ми дай копеле. Тапак. Тапак с тапаците. Ми... О, гениално е! Тапак! Или не, то няма смисъл, честно казвам. Или има смисъл. Не, няма смисъл, защото аз той не мога унищожи. Аз... Това ме беше ефектен, проще да видя. Да, ето го. Ма ми взима жизни, май. А, не. А, не ми взе и жизни, бъдти нещастник. Ще да се пребълко съм активирал това. Ето, то веднъж на ход работи това, така че. О, ами, значи, пич, сега ще активирам две карти. Първо те, че майка ти е педераст. Ето е първата карта. Бум. Вършвам ти първо твоите мизерни карти в ръцете. Охо, охо, какъв бой сега ще му удара. Ле, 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 ле. Много, утра, утра бой ще се дойде сега. Добре, значи това ми трябва за жизнен посъл, а не сега. С какво ще го нещожи, смешник? Не, с какво го нещожи, тапак. Айде! Майни колко бои. Ле-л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 е
убиват. Аз така. Добре. Аха. Ох, запуших си нуша. Нуша си запуших. Това трап карта мога да върнем, я да видим. О, негейт так имаме. Добре, значи... Това ще им послужи работа после. Малко водичка да пинем. Екстра, трябва да махнем една карта от ръката ми, когато всичките карти махнем. Ето тази, защото тя няма никакъв смисъл от мен. Това имам материал, няма никакви карти в ръката, аз имам много. А то сега ще трябва мете много карти. Не, бате, стига сте ми давали такива оферти, бе, дайват тъпите топаци. Ой, свърли си картата, цапак. Карате мен, призоваваме. Той ще бъде така колко за бог да проси само на полето. Малко жизния си на мене, сега няма. Или... Не. И да, аз ще използваме жизнените точки. Guessing I don't need that now. No, just somebody. Деца го нарязали като някакъв педерас. Тъп ли е това? Не много, ами е много тъп. Айде, айде стига, бе! И ти да ме сложиш една карта със сито надолу и то вече тази играта побърква, само те пита дали иска да активираш. Де, бе, наглите карти, де. И пак има много резервни планове. Квото и да призове, бе, мъртъв. Няма никакъв шанс срещу мен в момента. Единственият вариант е да се защитава, да. Това е единственият начин да направи нещо, но... Но той няма такъв шичал диск. С имената да професор Стенинг, така. In your receive DP, be careful this image is only worried today. Добре. Да, тези имейли, когато ви ги пращат този Шепард, това значи, че сте изборан за там дуалист, не знам си кога, нали, дуалист на месеца ли, не знам, на семеца ли, сега не прочетах. Но... Е, сега тук ще го цъкнем това и ще сейфаме играта и ще свършим с епизодчето.
Остана много дълго май. И то дуел беше много скучен. А я ще забързам дуел, че така ще бъде. На 130%, така че съм такъв со смешния гласес. Ще бъде доста забавно. Добре, а отивам на класрум и сега ще ви покажа как спечели допълнително ДП. Сега когато ви пратят този имейл, и трябва същия ден да го да отидете там, иначе няма да работи това. Така че много внимавайте. Сега отивате тук. Опа. Прият този отивате. Дин се казва и цъкате върху него. My name is Dean. Да, така. И сега ще ми даде Yes, I was selected. 1000 дъпа ми даде, ето. И даде ми 1000 дъпа и отивам в магазин, ще си купим няколко карти, няколко тестенца. Окей. Си скупим всички тестета на Зейн, докато не ни се падне Кибер Дракон. Това е много важно. Кибер Дракон е най-важното нещо, което е за тази игра, е за това игра тази игра. Никой не ми се е падал Кибер Дракона. Винаги съм искал да взема Кибер Дракон от този магазин. Това ми е нещо много важно е. Това е почти невъзможно, колкото вземе Синок Бял Дракон от тестето за Синокия. Между другото тапак, ето тук където е. Дамон. Него може да го биете много лесно на дуели и да ви дава доста точки, така че ако искате да биете някой, 6-15 сутринта отивате в магазинчето и го строщите от бой. Yes, of course. Си купиме карти, то всичките на Зейн, колкото можем. 11 тестета може да вземем, май. 11, май. Куефа? Това не ми трябва. Бум. Те сигурно са го забутали най-накрая Кибер Дракона. Така ще взема от някои от последните тестете, така. Бум. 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 Така. Ще изхарча всичките парите пари за тестета са. Така трябва просто според мен. Това е много важно нещо. Важното е да си купиш тестето на Зейн. Е, това е целта на играта. Да си купиш шибания Кибер Дракон. Е, това е идеята. Нямам пари вече. Добре, събрахме достатъчно тестета вече. Колко купихме доста. Да видим. Това не ми трябва сега. Increase opening speed. Да. Това е тъпо. Това е тъпо, добре. Да, тъпо е това, да. Това ще бъде тъпо. О, това го имам 10 пъти сигурно. Това е добре. Горе го. Не може ми се падна просто Кибер Дракон. Миналия път ми се беше паднал Кибер Туин Драгън. Оп. Кибер Туин Драгън ми се беше паднал и... Не, просто него е. О, това е якото ковчега на Зейн, то е много брутален. Окей, имаш тестета. Не, пак не ми се падна Кибер Дракон. Просто не знам, то сигурно шанса ти се падна Кибер Дракон, тук не пара невъзможен. О, Future Fusion! Земи! Дори не знам какво правя, ама знам, че нещо яко, така че. Щом... свет на картичката, значи нещо яко. На тия карти... Кибер Лейзър Драгън! Кибер Бариер Драгъна, който е тъп. Това го имам за... За 10-ти път сигурно тази карта, но дай светка си там, пак. Гейт. Толкова е не и същи, то грото съм го събрал, че за... О, отново ковчега, бе, дева майка му, дева. Ева ковчега, дева. Гей, аз тук само едно тесте мога направо тия карти, са еднакви, бе, дева тъпаците. О, Power Bond, това е добро. Яка заварка се казва. Това като полимеризацията си е полимеризация, да? Само че за машин, чудовище. Гледай, във всяко тесте го имат от Апак Грото. О, какво е това? Прото Кибер Драгон. Прото Кибер Драгон. Прото се гордее с мене поне. Сай съм заед. Добре. Рер, това е рер, това го знаем, че го е рер. Това не, въобще не е рер това, тапаци лъжливи. Сайбер Лейзър Драгон, няма да им поправи това.
Discard kill Rubino most of the card discard can not be special summoned except by the effect of Photon Generator unit. You can destroy one monster with attack or defense equal or higher than the attack of this card. You can only use this effect once per turn. Да, това ми трябва някаква тъпа карта, за да го призова. Бъри като Бриер Драгон, също простотия. Прото Кибер Драгон, я ви. Той е Сайбър Драгон, знам, че е Сайбър Драгон, спокойно. This card's name is treated, threatened as Cyber Dragon while it's face up on my field. Макъв смисъл да е Cyber Dragon, като има някаква тъпа атака или не? Или още по-тъпо. Yes! Ама нали прото? Сега се прото. Про. Чакай, къде беше са... Това дето е. Future Fusion, това пише Ultra. Това значи е Ultra Rare. Това е Ultra Rare. Send from your deck to the graveyard Fusion Material Monsters that are listed on the Fusion Monster card and select that one Fusion Monster from your Fusion deck. Всяко Special Summon the selected Fusion Monster during the second standby phase. After this card's activation, this Special Summon is treated as a Fusion Summon. When this card is removed from the field, destroy that monster. When the monster is destroyed, destroy this card. Нищо не разбрах, ама голяма работа. Нещо за Fusion Monster и призоваваш ги, махаш ги, не знам. Но на кой пук. Ей, това е всичко от мен да норови... А не, също само да сейфнем първо. Ще съберем малко повече пари да вземем за интестет. Те всеки ден тук докарват нови тестенца в това магазинче, така че трябва да ги скупим всички тестета и ще има някакъв шанс за такова. Значи трябва да съберем много пари, за да вземем Cyber Dragon. Това е най-важното нещо, което искам да взема. Cyber Dragon. И да, това е като цял от мен. Само да стигнем до сейф поинта. И в следващия епизод ще трейдваме карти ето тук. Това се го отключих малко преди епизода. Бях си сейфал разни неща. И да, това се отключва като поиграш малко и ще се отключиш и ви покажеш за какво служи тази работа. В следващия епизод, така че... сейв дата. И ще се видим в следващия епизод, радвам се, че гледате и довиждане, да.